Каква е разликата за теб между травестит и драг? Драг са тези, които се занимават с това, които използват тази визия за шоу забавления по заведения и въобще навсякъде. Аз не съм имала до сега възможност да се занимавам, поради проста причина, че си имам друга професия, с която се занимавам. Каква е другата ти професия? Гримьор. В такъв случай ти се определяш като мъж, който просто се облича като жена, а не като аз се чувствам жена и искам да съм жена. Не, по-скоро аз разнообразявам ежедневието си по този начин. Харесвам, когато примерно имам прическа, имам грим, радвам се на тези неща. Обожавам ги. Това е нещо, което винаги, може би, като малко по-малка исках. Винаги слагах роклите на мама, червилата на мама. Беше голям проблем. И просто чаках да дорасна, за да мога да бъда себе си. Колко пъти са ти предлагали пари, за да правят секс с теб? Всеки ден. Наистина хората, повярвай ми, са много скрити таланти. Те до такава степен са готови да бъдат с човек като мен. Извратеното им подсъзнание има такива неща, ти не можеш да си представиш. Аз наистина съм получавала уникални неща, човек. Аз съм получавала предложения за 4-5 цифрена сума, само и само той да получи хард-спорт, някакви такива неща, които за мен са безумие. Окей, секса е едно, но вече малко ти е по-извратени неща. И то да предлагаш сума, не, за мен не е окей. Да, има доста симпатични младежи, които си е служало да приемаш предложенията, но не отричам, че не съм и приемала. Добре, значи, служил ли си някой да приемеш подобно нещо? Ако отрека, ще лъжа. Случило се. Няма човек, който да изглежда по този начин и да не му е било предложено пари, може да бъдеш сигурен. Който каже, че не, значи те излъгал. Право в очите. Да, имало е такива случаи, то не веднъж. Според теб, каква ориентация имат тези хора, които ти предлагат пари за каквото и да било? Дали се определят себе си като гей или се определят като хетеро? Какво виждат всъщност в теб? Жена или мъж с перука? Доста интересен въпрос. Благодаря, че го зададе. И ще отговоря по следния начин. За тях те са съвсем нормални мъже. Но за мен те са бисексуални мъже. Пичове, които искат да виждат една жена с пишка. Но за мен това е нормално. Аз виждам по този начин нещата. Мъжете, които ми предлагат, те се виждат като хетеросексуални. Добре, аз съм чувал, че много от травеститите пият хормони, женски хормони, с които да смекчат мъжкия си вид, за да могат да придадат малко повече женственост на визията си. Ти приемаш ли, например, хормони? Не. И веднага ще ви отговоря защо. Първо, защото по този начин нарушавам много голям баланс. Аз съм примерно достатъчно висока, достатъчно съм пораснала, както се казва, и тези хормони, може би на тези килограми ще съм двойно. Не бих рискувала на този етап. Да, познавам много такива хора, но крайният резултат може на външен вид да изглежда страхотно, но всъщност всичко не е толкова розово. Добре, при други обстоятелства, да кажем, ако беше 10 сантиметра по-ниска, 10 сантиметра по-слаба, 10 килограма по-слаба, щеш ли да промени това нещо в живота ти? Не. Виждаш го по здравословна гледна точка, че не е окей? Здравословна гледна точка, първо защото хормона удря тук горе. Полудяват. Повечето, които познавам, наистина имат проблеми тук. Повярвай ми. И то много големи проблеми. Те ги приемат с течение на примерно месец, два, половин година и след това се вижда даден резултат. Но всичко си има един много голям минус. По-голяма част от хората, които приемат така наречените хормони, имат странични ефекти. По-голяма част от тях доста често употребяват наркотици, наистина много луди хора.
Просто е безумие. Искат постоянно внимание покрай тях. Постоянно трябва да им се казва, нали, колко си красива, ама нали, колко добре изглеждаш. Те са свикнали по този начин. Ти познаваш със сигурност много травестити, нали така? Според теб... Много. Според теб какъв процент от тях взимат хормони? 50. Значи половината много искат да изглеждат изтънчени мадами. Те искат да се събуждат и да лягат жени, в което няма нищо лошо. Радвам се, че приемат това за даденост и вече за част от тяхния живот. По този начин те наистина изразяват себе си и не се крият от това, което са. Както казах, аз го правя за да се забавлявам и за да се посмея аз. Аз обичам да излизам на места, на които имам страшно много хора, да се покажа, да се позабавлявам, дори аз да ги позабавлявам. За мен това е окей. Аз приемам може би всичко по-комедийно, не чак толкова както го правят те, да се събуждат и да лягат жени. Забавно ми. Всъщност има и тук се крие има една друга истина. Истината е, че по този начин, в който изглеждам аз, има вариант да бъдеш с много по-готин пич. Примерно, отколкото да изглеждаш с едно малкото мъж. Както казах, по-голямата част от нас или се борят за пари, или за мъже. Аз не се боря нито за много пари, нито за много мъже. Боря се достатъчно за толкова, колкото аз да съм окей. Това, което виждам аз, това, което виждаш ти, това, което виждат всички, това, което вижда камерата, това ме радва. Това е крайният резултат при мен. Аз съм окей, аз съм щастлива. Аз забравям за всичко, примерно за гадното ежедневие, за работа, за проблеми и така нататък. Това нещо веднага ме променя. Веднага. Моментално. Добре, като си изпълнена толкова много с позитивна енергия, как го приема всичкото това нещо близките ти, семейството ти, приятелите ти? Те са още по-луди от мен. Това е също много интересен въпрос. Наистина те също са много по-луди от мен. Може би това е думата, трябва да кажа, много по-луди от мен. Така че всичко се приема много добре. Никога не съм имала проблеми с това. Някои от моите познати или приятели и родители и така нататък. Напротив, те всички знаят и това за тях е много добре. Аз никога не съм се крила това какво съм или какво обичам да правя. За мен е много важно хората покрай мен да са наясно с това аз какво съм и че се боря за щастливи си начин на живот, както и всеки един човек в варианта, в който съм аз. Много е важно, много, да бъдеш себе си.